и всичко беше детинско. Повече няма да се откажа от теб. От тук нататък ще се справяме заедно. Разбрахме ли се? Майя, моят. Ако е Леля Хафиза, ни казвай, че си с мен. Трябва да играем по нейните правила. Не е тя. Батко Метине. Ало? Батко Метин? Ефе, чакай малко, моля те. Браво на теб! Хвана ме! Но не ми се подигравай, нито пък ми казвай, това ли е страхотната работа, която си намери? Или ще се бием? Не говори